кормилната штанка са свалили. Сега да монтираме кормилната кутия. И после трябва да видим дали ще мога да навържем всичко. Ето и кормилото е навънка. Това тежи дева много. Сега ще монтираме бутилката, която ще управлява, хидравличната бутилка. Вече бутилката е вързана здраво. Никъде няма баво. Волана е монтиран. Има си долу 4 болта, които се вързват фабрично. Няма луфта, няма нищо. И сега остана да навържаме кабелите. Това са смъркучите. Бъркучите са навързани. Вход. Това е входа, това е изхода. Това е входа, това е изхода, който той изход отива директно към казана. Входа идва от помпата, която си е стандартната. Тук на разпределителя ще се направи нов маркуч, който се върже. Тук долу, само да се вижда, тук долу слага още едно банджо. Един е за хидравликата за дигане и пускане, другия е за хидравликата за навеса и за управление. И ето тук се слага още едно банджо, което ще връща от хидравликата маслото.